Така. Добре. Така. Значи в това видео ще покажем как най-правилно да си сложите хоп-ъп гумичката. Значи много е важно преди да сложи хоп-ъп гумата да се уплътни, защото въздуха къде изпуска? Въздуха изпуска при надуване на нозела отзад, губи въздуха между тръбата и хоп-ъп гумата. Значи за целта с твърда силиконова смазка, много внимателно, за да не се обмаже тази част, е така в предната, се нанася финно смазка. Канала също, ето по този начин и така. След което внимателно поставяме хоп-ъп гумата. По този начин сме сигурни, че тя ще залепне правилно и няма да изпуска компресия. Така. А за да сме още по-сигурни при по-апгрейднатите оръжия, може допълнително да бъде поставена тефлонова лента, която като пристегне веднъж хоп-ъп гумата към тръбата и вече сме сигурни, че всичко е наред. Така. Само преди да се вкара така готовата тръба с хоп-ъп, е хубаво да се обмаже и отгоре, за да може да влезне без проблеми в самата камера.